Кратичко, след последното ни предаване, което участвахме, бяхме поканени за участие на един проект, който беше организиран от Българо-швейцарската програма за сътрудничество, Центърът за европейско право, Фондация Америка за България, с сътрудничеството на обучители от Чешкия център за набиране на средства. Самото обучение се състоява в София, на което бяха повече от 25 организации от България, които са във всякаква сфера на обществено полезна дейност, свързана, като доста от тях бяха свързани в социалната област. Говоря за работа с хора с увреждания, с деца с увреждания, с майки на хора с увреждания, като цяло допълнително други организации, които са в екологична насоченост и така нататък. Това, което се случи, е, че започнахме партньорство с някои от тях, като дори вече реализираме в момента един проект в Трявна, който е на национално ниво проект, за който искам да ви представя малко повече. Казва се Капачки в действие. Това е една кампания, която е организирана от Фондация Идея, Идеи в действие, и се изразява в следното нещо. Започнали сме с училищата в момента да я правим тази кампания, но може да се включи абсолютно всеки един гражданин, който има желание. Като идеята на тази кампания е да се събират капачки, пластмасови капачки от всякакъв тип. Било то от бутилка за олио, от перилен препарат, от минерална вода, от сок. Стига да е пластмасова и да е капачка. Като за всеки един тон събран материал, за всеки един тон събрани капачки, се дарява един електрически уред на дом за деца в България. Това е самата идея на кампанията. От началото на годината до този момент има събрани близо 6 тона, като се надяваме с нашето участие в кратките седмици до края на тази година да съберем още един тон, да му дарим 7 тона, което означава 7 домакински уреда за домове за сираци из България. Къде могат да бъдат предавани тия капачки, след като всеки гражданин ги събира вкъщи? Тези капачки могат да, когато бъде събрано по-голямо количество, да кажем доста често хората събират в туби, примерно от 10 от 20 литра вода, и събират в такива туби. И когато се събере малко по-голямо количество, те могат да се свържат с нас, като ние се свързваме с куриерска компания, която на абсолютно доброволчески начала дарява своите услуги да дойде до Трявна, от дадено място, от даден адрес, да вземе тези капачки, да вземе този материал и да ги закарат до София. Като там се предават в определени пунктове, които също работят за кампанията, които даряват също огромна част от средствата за закупуването на тези електрически уреди.